Серията нова на Huawei става все по-дръска по отношение на визията и тази година нова 11 Pro пристига в този специален вариант с гръб от веган кожа и монограмен дизайн. Външният вид заедно с новото много по-устойчиво стъкло за дисплея са сред основните подобрения при модела, а в следващите минути ще ви разкажа подробности и за всичко останало около нова 11 Pro. започвам от дизайна, който е ключова промяна при нова 11 Pro спрямо предходното поколение. Гърбът от изкуствена кожа е много приятен и по-мек на допир, не може да се щупи и трудно би се надраскал, но Huawei въпреки това продължават да включват силиконов кълъв в котията. Рамката е пластмасова и е единственият по-уязвим участък от това тънко тяло, тъй като дисплеят е с висока защита от стъклото Kunlun, което компанията досега е използва само при флагманите си. Kunlun е 10 пъти по-устойчиво на щупване спрямо стандартното стъкло, използвано в други смартфони на Huawei. Това обаче не означава и 10 пъти по-висока защита срещу дръскотини. Знаете, че те са неизбежни, независимо колко пазите устройството си. Тук все пак има фабрично залепено фолио, така че то, а не стъклото отдолу, ще обира следите, като на някакъв етап можете да го подмените. Дисплеят и гърбът са двойно извити и заедно с тънкото и леко тяло правят телефона да приляга приятно в ръката. Наистина, ако търсите апарат, който няма да натежи в джоба или в чантата ви, нова 11 Pro е точно такъв, като се побира удобно и в тесни дънки. От двете страни на корпуса има стереоговорители, като горният използва и слушалката и собствен отвор. Звукът от тях е окей, но не е особено богат и плътен, така че за слушане на музика със сигурност бих използвал слушалки. Huawei, между другото, има доста добри модели такива, включително в по-достъпния ценови сегмент. Дисплеят е с диагонал от 6,78 инча, има OLED панел с Full HD+, резолюция и до 120 Hz опресняване. В настройките има опция за тъмна тема, щадящ очите режим, режим за четене и регулиране цветовата гама и температура. Always On функция също е на лице, като предлага чудесни визии, синхронизирани с ите Като цяло стига да сте окей с извивките, това е много добър дисплей, който предлага и качествен образ и много висока защита срещу щупване. Съвсем ниско под екрана е интегриран и скенерът за пръстови отпечатъци, който работи точно и бързо, а можете да използвате и отключване чрез сканиране на лицето. В горния ляв ъгъл на дисплея е изрязана двойната селфи камера. Това всъщност е акцент за серията нова, чието представители се славят с разширените си заложби за правене на селфита. На лице е 60 мегапикселова основна селфи камера, която има ултраширок обхват от цели 100 градуса и така безценния автофокус. Към нея има 8 мегапикселова портретна камера с двукратно оптично приближение и също с автофокус. Още с включването и ще забележите, че автофокусът следи постоянно окото, така че лицето ви винаги да е на фокус. Това е една от малкото селфи камери, при които имате контрол върху обхвата с прецизен зум. Селфитата с двойната предна камера на Nova 11 Pro са с доста добро качество, детайлни са и разполагате с разнообразни функции за зрителното поле. Втората камера за два пъти зум за мен не е съвсем ясна, тъй като ако ръцете ви не са достатъчно дълги, ще хващате само част от главата си. Но предполагам, че би могла да бъде полезна, ако дамите показват своя грим отблизо или в подобни ситуации. Основната камера също е двойна и идва с 50 мегапикселов сензор с бленда f1.9 на обектива плюс 8 мегапикселова ултраширока камера с автофокус за макроснимки и лазерен автофокус. Бих казал, че резултатите с основната камера са много добри, както денем, така и нощем. Телефонът се представя много прилично в различни ситуации и дори снимките с двукратен цифров зум са използваеми. И с предната, и с задната камера можете да записвате 4К видео, при това с доста добра стабилизация, така че нова 11 Pro е подходящ и за създаване на влогове. Има между другото и специален влог режим, който дава избор от влогърски ефекти и възможност за разделяне на екрана между предната и задната камера. Huawei Nova 11 Pro се базира на чипсета Snapdragon 778G 4G, т.е. без 5G модем. Това е платформа, която компанията използва за моделите си от среден клас вече няколко години и причината за съжаление са по-скоро санкциите на САЩ срещу Китай, а не толкова решение на производителя. Бих отчел това като основният минус за модела, въпреки че реално не се усеща задъхване в ежедневните задачи и цялостното представяне на телефона беше добро в дните, в които го използвах. Иначе са на лице 8 ГБ RAM плюс 256 ГБ вградена памет, което е предостатъчно пространство да съберете снимките и клиповете си за някоя и друга година напред. Така стигам до батерията и зареждането. Huawei Nova 11 Pro също като своя предшественик използва батерия с капацитет 4500 мАч, което е приличен показател, имайки предвид тънкото тяло на модела. С едно зареждане може да изкарате пълен работен ден с умерено натоварване, т.е. без много игри, а добрата новина е, че зареждането е все така супер бързо, 100 ватово. Зарядното е включено в комплекта и с негова помощ може да заредите батерията догоре за под 25 минути. Така че презареждането може да се случва непосредствено преди излизане сутрин, например. Huawei Nova 11 Pro се базира на Android OS, макар че Huawei вече не споменава това никъде в настройките и говори само за своя лаунчер и MUI. Апаратът не идва с Google Play, а използва фирмения магазин App Gallery, който предлага повечето важни приложения, включително български, например тези на операторите, банките, супермаркетите и така нататък. През App Gallery все пак има начин да се свалят приложения като Google Maps, YouTube и Drive, при това доста лесно. И така това беше моето ревю на Huawei Nova 11 Pro. Новият смартфон от среден клас на компанията, който впечатлява с способна селфи камера и не по-лоша основна, има супер устойчиво стъкло върху дисплея и атрактивен тънък и лек корпус с гръб от изкуствена кожа. Бързото зареждане също е един от силните козове на Nova 11 Pro, а като по-слаби страни бих отчел стария чипсет без 5G и не толкова добрите стереоговорители. Както винаги, ако това видео ви е харесало, било ви е полезно и интересно, ще се радвам да ударите палец нагоре и да се абонирате за канала, ако все още не сте, а много скоро очаквайте и следващото ревю от Никсън Бал.